Така, пичове, всички може да се пробват. Може да удреш от тази страна, от тази страна, от тази страна. Може да удреш горе, долу, от както искаш, от всека. Сега целта това е. Е това направи. Айде! Айде някой друг! Айде друг! Айде давай! Кой се пробва? Откъдето искаш, може да учиш с хуй, ако искаш. Дай се! Само трябва да мръзне. Аз ти е това.